Моя гостенка е Владислава Пева, колешката от Медиапул. Първо малко по-общо. Смятате ли, че наистина тези разкрития, които потвърдиха известни на една голяма част от българската публика истини, сега има кампания за да бъдат потушени? Не бих казала, че има някаква кампания за потушаването им по-скоро мълчанието около тези разкрития, които по същество не са кой знае какви разкрития, по-скоро потвърждава така данни, за които е имало много медийни публикации и разследвания в последните 7 години. Та това мълчание е заради съвпадането на изтичането на тези документи с преговорите за ротацията на кабинета. А, така преди няколко дни бивши енергиен министр служебен Александър Николов допусна, че те съвсем тенденциозно са изтекли точно в този момент, за да се осъществява някакъв вид натиск над самите преговори. А, участници в този процес твърдят, че няма нищо такова но в същото време има и спекулации, че покрай ротацията Борисов и Герб се опитват да си възвърнат по загубените позиции в формирането на политиките в държавната енергетика. Така че всичко в тази сфера наистина е плот на спекулации, но така или иначе скандалното е, че един такъв важен документ, който е преначертал газовата карта не е само в България, а е в региона, е изчезнал и няма следа от него и се налага ние да научаваме какво съдържа той? От хакнати почти, от копия, не знаено как, предоставени от Данс преди години през 2022 при една проверка назначена от правителството на Кирил Петков. И въобще така цялата тая мистерия е особено странна. Борисов беше попитан, макар и много така плахо, как ще коментира изтичането на картата. Той естествено побърза да защити проекта. Въобще не, не се сприя върху коментари за това как тези документи показват много ясно как неговото правителство се е превърнало в васал на руските желания за прокарването на техните енергийни интереси, за заобикалянето на Украина и въобще за а, превръщането на България в един транзитен коридор за изцяло за руски газ, който да се построи, то, този коридор да се построи изцяло с пари на дружеството Българ Трансгаз, които са взети от заем, които ще трябва да се връщат през годините и така тук има спорове в какви моменти ще се изплати тази инвестиция защото е много интересно, че България, всъщност, като говорим за парите и за влиянието на, на Москва, нали си спомнете, имаше една пресконференция, на която много преди началото на войната, дори в Крим, ако не се лъжа, президента Путин каза, искам си от вас, от българите, 800-те милиона, които дадох за Южен поток. Това се забравя. Никой не, не пита, примерно, Борисов. Къде са, те, къде са отишли тези пари? Ами да, това е интересен въпрос наистина, защото така и не стана ясно за какви 800 милиона претендира Путин. И а... то лично. Това е много важно. Не е някой гандист в неговите телевизии. Да, да, да. Той, цялата структура на Южен поток, който беше прекратен, беше много особена и там още повече лъсваше руското влияние, защото този проект щеше да бъде реализиран изцяло от фирми свързани с Кремъл. Не, че Турски поток, продължението през България не беше реализирано същия начин, но малко по-заволирано през Саудитската аркад. А, и, и всъщност Претенциите му за тая неостойка, така и не стана ясно какви са. На Путин. Защото, да, защото дружеството беше закрито, активите му влязаха в Българ Трансгаз. Част от тях бяха използвани като предпроектни проучвания, имам предвид за трасето на Турски поток, което реално преповтори а, сухопътната част на, на Южен поток в, в голяма степен. И, и така, освен това. През антимонополното дело, което Европейската комисия водеше срещу Газпром за политиката му в тук специално в нашия регион на Игоистична Европа. Изрично беше записано, че Газпром няма право да претендира за никакви неустойки по отношение на прекратения и южен поток. Защото, а, освен това, и големият въпрос: е какво стана с тези. А, обещетения, които трябваше Газпром да дава, по, нарича се, замислих се, шипор шипорпей. Да. Да. Тоест, съществуваше този газопровод, който идва от Украина, Румъния, България и продължаваше към на юг и трябваше те да да платят неустойки. Да, за руснаците имам предвид. Да, до 2300, според договора, който беше между Българ, Трансгаз и Газпром Експорт за транзита на, на газ до Гърция, Турция, Северна Македония, и гърце включително, те трябваше да плащат такси до 2300 за пренос на резервираните количества, независимо дали ги доставят или не. А този договор беше прекратен, при положение, че можеше ние да получаваме тези такси. Аргумента беше, че таксите по турски поток ще са по-високи от тези по Трансбалканския газопровод, което е факт. А, тук аргумента на българ трансгаз за отказ от такива претенции е, че а, може да се утилизира това трасе за доставки на други количества газ, и то наистина на по-високи цени, отколкото договорените с Газпром. И а, фактите сочат, че наистина в последно време има стъпки в тази посока. Ключово наистина е сключеното споразумение за свързаност между а, мрежите на Боташ, турската Боташ и на Българ Трансгаз, което наистина позволява капацитета на този газопровод да се отвори за доставки, да се обявяват търгове за резервиране на капацитета. Обаче в обратната посока. В обратната посока. На север, да. Така. Да, на север, което е важно. А, на този маршрут също така се разчита и за проект на президента Румен Радев за солидарния ринг, а, който предвижда увеличаване на доставките от Азербайджан през Турция и включване всъщност вместо да стигат до Гърция, да се включват през България на север към а, Европа, което а, има има смисъл, друг е въпросът: как ще се опозотвори на е, този капацитет. Това е много интересното, защото в парламента съществува комисия, която трябва да разследва какво точно е подписало служебното правителство на Румен Радев с Боташ, турската газова компания и защо не са били защитени българските интереси? А, да, тази комисия е ми минувала... Защото чувам, че е, шокиращи факти излизат от е, така, бившия енергиен министр на Румен Радев, наричан Капитан Катамаран, е бил докаран до, до истерия от въпросите на, на тези, които заседават там и разбират за какво става въпрос. Но обяснете, защото това е също важно. Да, това е също важно. А, сега там а, може би става въпрос за изхвърляне, така да се каже, от страна на българска, на, на българските управляващи по това време, а, защото е резервирано днес на едно огромно количество природен газ втечнен, който газ трябва да осигури да сключи договори за доставка на турски терминали за регазификация на втечнен газ. 1,8 милиарда кубични метра годишно от тази година. За миналата година бяха по-малко. Това е близ, повече от една втора от нашето вътрешно е, абсурд, потребление. Абсурд, абсурд so, е Това е абсурд. Нали, амбицията беше този газ да се продава, да, да се. Транспортира на, на някъде. На някъде да. Другият въпрос е, че Българ Газ доказва, че няма капацитет да е търговец на природен газ. И всъщност Българ Газ за миналата година под това споразумение договорила само едни 100 милиона мегават-часа, които бяха доставени, и за тази година още 100 милиона мегават-часа, което е около 90 милиона кубични метра. И сега какво турските приятели казват? Няма предоговаряне, защото същата тази клауза ship or pay, не знам дали точно така, съществува. В да, този да, договор, да не сте кьора в карти на играе, да не сте подписвали. Нещо такова се получава, да. Сега твърди се, че се водят интензивни преговори за намаляване на тези количества, доколко се водят и какъв е успеха от българска страна, никой не казва към момента, нито от Министерството на енергетиката, нито от Българгаз. Но в момента това е положението. Ние плащаме такси за едни количества, които не, не доставяме, не търгуваме с тях и реално, погледнато това са. А, веднъж а, загубени пари, пропуснати ползи за Българ газ и въобще, нали, реализирането на тази огромна амбиция, ние да сме някакъв много сериозен фактор в газовите доставки в региона. А, тъй като вие споменахте в началото, че Борисов по някакъв начин и герб се опитва да възстанови позициите си в българската енергетика. Така се кои... твърди. Ами Малинов на Българ Трансгаз шефа е. Назначено от Борисов. Всъщност да, да, там, да. там, там има един много интересен въпрос. Е как точно се формират а, цените на таксите на Българ Трансгаз, какво се приспада, какво не е, какво се. Защото от тези такси зависи и какво плащат в крайна сметка потребителите. А, не, специално за, за транзитните такси това няма никакво значение, защото а, таксите имат значение при преноса от Бугар газ. Таксите, които а, се плащат на българ трансгаз, особено за транзита, uh -huh. са си техни приходи, които те могат да а, използват за инвестиции или за връщане на дълговете по турски поток, защото там все още има да се възстановяват uh -huh. едни средства за реализацията на проекта. А, те се формират по някакви европейски формули, за затова и казах, че по турски поток те са по-високи, отколкото договорените по Трансбалканския, а, включително това, което а, ми отговорих от Българ Трансбалканския с началото на тази година е, че те се индексират всяка година, защото примерно а, Газпром плати авансово една немалка сума за ползването на турски поток през България, ако се не лъжа беше до юни миналата година. Точно така, да. Големият въпрос с е с, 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 тези, с тези изтекли uh, мейли uh, от кремълския виш чиновник и... Определен като нескопосан опит на Борисов да се защити с Тръмп. Да се защитаваш с Тръмп не е особено така проява на, на дълбок размисъл, защото има претенции. И е интересно защо европейските институции си затвориха очите за това, че Газпром де-факто резервира целият капацитет по турски поток. Ами... Нали трябваше 50 на 100 да е резервирана ами... трабата? Не, то там Българ Газ, Българ Трансгаз, извинявам се, проведе един проформа търг за резервиране на капацитет, с което покри европейските изисквания за прозрачност и така нататък. Да. И в този търг количества резервирах Газпром и много малки количества резервира швейцарската мед, която е някакво прокси на, на Газпром. Имат сериозно Тоест, влияние. Тоест, формално там. изискванията са, спазени. Да. А може дезин... ли Европей... Европейската комисия и изобщо европейските органи да, да разследват по същество защото те не могат да не виждат, че само и изключително руски природен газ тече под руски поток в България. А, ами, не съм сигурна, но това, което смятам, че е редно да се направи е от страна на българските правораздавателни органи да се задействат. И аз това се сетих днес, че миналата есен Софийска градска прокуратура каза, че започва проверка на изтеклите данни от Антикорупционния фонд, които потвърждаваха други наши стари публикации, как и, избрани изпълнителя на строежа, и как руски компании са се прокраднали отдолу, за да всъщност спечелят пари от този проект, извън, нали, руското влияние през него. А, но така или иначе, ние към момента не знаем какво се случва с тази прокурорска проверка. А, има ли досъдебно производство, има ли разпитани хора. Наистина е редно в този случай да бъдат разпитани Теменушка Петкова, която е подписала този документ и Бойко Борисов, най-малкото най вероятно и изпълнителният директор на Българ Трансгаз. А, също по, по сега изтеклите документи от прокуратурата никой нищо не е казал. И защо те, да казват? Спокойно могат да се самосезират по медийните публикации, както не са правили. А, интересно е, че а, питане а, към а, енергийния министр са отправили депутатите от ППДБ а, Ивайло Мирчев и Мартин Димитров, а, за да как той ще докаже автентичността на тези изтекли документи, което според мен не, не знам как ще стане точно той да докаже автентичността ами да на питат, този документ. Да питат тогава и ДАНС. Да, да питат прокуратурата. Ами, Вероятно може да се стигне и до изслушване на, на Теменушка Петкова, но нека не забравяме, че всичко зависи наистина от преговорите за ротацията. Защото ако, ако се разберат за правителство, някакси си ще е неудобно да повдигат този въпрос пред бъдещия да. си партньор. А ако не се разберат, съответно може да бъде много добре използвана цялата тая тема в едни бъдещи предсрочни избори, които никой не вярва, че ще се случат, но стоят като някаква заплаха във въздуха. Изобщо всички са на стендбай. Много ви благодаря. Мога да ви дам в замяна една идея, която ако имате време, може да осъществите в медиапул. Защо не се свържете с прес на Доналд Тръмп? И да, да попитате, има ли коментар по думите на бившия български министр-председател Бойко Борисов, че е насърчил изграждането на турски поток? Това са публични изявления. Да, да, това е интересно. интересен Дайте знак. подход. Да. Ами не, абсолютно нормалния. Не го До, правя заради липса на време. Да, наистина е са водени някакви записки от този роз, разговор. Всичко и, е... Е... Да.